Здравейте хора, аз съм Никола 4, то днес ще се опитаме да видим 10-ти ранг на Шели. Пишете в коментарите какво ви се гледа, защото на мен ми се изчерпаха идеите и само ще повтарям. Да, ще ги размажеме. От ляво на мен, как да го кажа? Бе, този с Бу е един американец, много изискан, много готин, много приятно момче. Аз съм братик, се казва. Другия, който... Опа, обихваме. Който е съученик, Крис, и той е много симпатичен и готин. И нещо явно му лагва. Добре, оправи се. И това беше странно. Добре. Да, общо взето сега с тези две момчета ще играеме. И дамата са много добри. Да си кажем честно, и двамата са по-добри от мен. Да. Да. Това беше кофти. Пишете в коментарите, дайте лайк, ако не сте се абонирали. И общо ето да... Забравях си мисълта. Ще ви кажа после. Да. Много ви благодаря, че вече станахме 10 абоната. Ще направя видео специално за това, просто току-що разбрах. Да. Та общо взето. Спрямо интернет, както видяхте. И ще направим скоро видео, че ви благодаря. За 10 абоната, така. Добре. Те хора, това видео ще бъде по-кратко, защото... Майко. Дали имаме поне заразен пауър. Колко е резултата? 0-0, али? Надявам се да е 0-0. Вие май 0 не виждате. Нищо добре. 0-0 е само да ви кажа. Сериозно ли? Как може да остане на една майка? Това беше много готно. Дрончета, ако може да вкарате точно сега. Не! Бърхо, ще направим още една битка, защото... бързам.
трябва да отида на... Абе, следно. Ох, майко, това ще бъде неприятен отбор. Поне си имаме хилър, пак тая тара много ми е досадна. Пиша долу в коментарите кой ви е най-досадния и най-любимия герой, с кой играете най-добре и така нататък. Коската ви се падне и... Да. Не. О, добре, супер! Браво! На Дот. Нави, бе! Нави, бе, мишки! Откъде? Опа! Аз си мислях, че съм да пок. Много ми лаги нещо. Не. Добре, хора. Ау. Заболя ме. Добре, момчета. Тук определено нам съм стар плеер и... Всъщност... Сега. След мъничко ще му... Оу! Браво, момчета! Много добра игра. Супер. Добре, момчета, това ще бъде от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. Линк долу в описанието ще има... ще има канала на Као 4-то и на Саймън.